Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора. Yeah.
60, 80, 100 лева от дядо Иван. Стефан Черчев от Германия. 100-150 евро от Стефан Черчев. Един много хубаво ключе за Германия. Перезаряд. От Арус Толя.
Салем. От Жига Валио, що ли? От Мазния, 200 лева. И от Чичо Саео, още 100. Баба Нана. От Нега Северна Честа. От Мария и Ничо от Германия, 200 лева. И от Нена Сига, 200 лева. Живи и здрави! От Радосин, 200 лева. 150. Спакли Иско, 100. От Леля Жамо, 100. Жамо. И от Жамо, 100 лева. Жеко и Стака от Голландия, 100, 200, 300 лева. Борко и Севка, 150 лева. От Дочка и нейният съпруг, 100 лева. От Батя Андрей и Куна, 100, 200 лева. Савка и Мария, 100 лева. Минка и Калчо, 100 лева. И от Зика и Амет, 100 лева. От собственика на Алио, 100, 200, 300. Славито и Маша от... От Николас, 100 лева. Аз искам да ти пожелая моите уча винаги да си такава чесарен, усмихнат и здрав. От Лена Сигна, 50 лева. От Лена, жена са 40-60. 80-100. И от Гошо, от нейният син, 40-60-80-100. От Слави, пак нейният син, 40-60-80-100. 120-140-160-180. 200 лева! Живи и здрави! От Пава Долка, от Николай, 250 лева, Николай и Златка, 250 лева. И от Дочка Стефанова, 100 лева. Живи здрасти, сте живи дни. От Иван и Дуда, 100 лева. От Ангел,
Италия. 100. 190. 300. От Акел. И баба Фина. 100 лева. И дядо Янчо. От Долито. Долито Казара. 100 лева. Саске, 50 евро. Хора, които искат да се дарява на Яни, 50 лева. И на Живко също така, 50. Отпочвам 100 лева. От мене става. Ще бъде Робер. От Марио 150 евро. Ready?
чак да остави. Стоп! Thank you.
търпат балони до звезда. Thank you.
Шицелена. Ние сме лошите в страшния филм.
тъй пожела си съдбата. Пъчки момчета, звезда ем сами, лоши ще бъдем до град. Черните ни дрехи крият от вас, колко са бели душите ни. Той! Изпътете ни без мач, момичета, без сълзи, съвръвете даже наше. Копелета гади бях. Още една голяма бъда специално тиния за цялата банда и за парола. Всичко ще свърши така, някой преда ще застане. Запис воле да всяка ръка, търсиш ти нашите сърца. И ще бидат всички през раните ни, колко са бели душите ни. Изпътете ни без мач, момичета, без сълзи, забравете даже наше. Копене да гади бяхме всичките, до един палът така ни обичате. Хоре, поете си, бе! Свали! Ръцете горе! Супер звията! Ето ки! Една още снимка.
съвестен. Така, само за мен. Алтънън и Петро, които се намират в Ирландия, 20, 40, 60, 70, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 и 50 лева в живи и здрави. Това са други гласовите деца. Иво Бебе, 100 лева, живи и здрав. Да, много микрофона. Да, да, да. Ще са, автора. Тога, групата на Дуи Севията да заповяда Ранси. Групата на Дуи Севията. Много опасна група звучи. Най-хубавата звучи. Не тя ли сме? Хелен и Сълба. Тога. Започваме с Мима и Ниско брата. Техна си 10, 20, 30, 40, 50, 150 лева живи и здрави да са. Тодор Сташев. 50. Опа. Тошко Майстора. Най-добрия. 50, 100. 150, 200, 300. 250 ми. А така правят ти лоб с всички останали, затова са въркам живи и здрави. Асен, 50 лева, а сина на Тошко Майстора. Дава 10 лева. Един от най-хубавите хора, най-хубавият човек, стара се хора, това е Митонета. И пожелане най-хубавият човек за най-хубавият човек. Благодаря. Добре, окей, газ. Oh,
Къде обрушаваме с подарбиците и козлите? Диво Пантерата 50! 100! 150! Без да не от Диво Пантерата цяло семейство! Ще ти здави! Ангел Байгаза! 7! 100 евро от цялото семейство! За Витолета! Живи и здрави! Чокито Бършеля! 200 евро! Мишо и Деница, 100 лева от тях. Нека да са живи и здрави. Дайте ти чепа, по-начепа. Еди хубаво кичек с тях, де. Сарей, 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 специально.
чара с козърите. И добита. Иван и Кера. 20, 40, 60, 80, 100 лева от тях. Живи и здрави. Един хубав кише за Иван и за Кера. Заповядайте.
има ли още, които са останали да си дадат подаръците? Ей,
както мине извичая. За последно вина ме зенува, вина извича, даже не помисля и то. Искам те за мене, искам те за мене. Добре, супер, окей, окей, айде сега готови. Съм като свей, като шампионският дикът, мамо. Хей, мамо, не ме пей, мамо, не ме пей. Откачам ти губът, ти като лъжа. Хуй, хей, окей, окей. Ти съм като свей, като шампионският дикът, мамо. Хей, мамо, не ме пей, мамо, не ме пей. Откачам ти губът, ти като лъжа.
някакъв час, а ти ме отряза, лошо ме наказа, свеча ми отказа, просто някакъв час, а ти е у нас. Ето ме такъв, какъвто пожела. Ето ме такъв и пете стоя. Аз съм този мощен адреналин. Аз съм от и ставам непогротим. Аз съм пружината. То е пружилор. Аз съм пружината. Пружината. Thank you.
Ангел Менсил Вето, 100 паунда, живи Саброто. Ядете то, малко по-такова. Ревю. Дори когато си дума,
Чуваш ти малката сотката,
върши малката сладката, ще направи усоката, чужди не се базика, твои твои бомбина. Аз не знам за група Демо Стайл.
Ето за последно, освен най-яки гиче на всички вас, молим за поканата. За нас беше чест и удоволствие. А на Виктория пожелаваме да му бъде вятър, много успехи, да стане велик човек, дай Боже. За теб и за всички твои приятели, най-яки гиче, момчета. Едно, две, три, четири, всички от нас. Уважаеми дами и господа, именно Силвър Шапе и ще свири на барабани едновременно, разбира се. 100 години да живея, няма да ми стигнат с нея. Бил съм и с други даже, още докато ти беше. Каже Кирис, стъпва като мис. Няма никой нената походка. If you like this, say like this. За моята котка, о, мия, мия, халифа, мия, халифа, мия, халифа. Вала е мина, тук е камера. И така поздрав звучи за всички маняци в Стара Загора и най-вече за ресторан Сбъдната мечта, за ръководството, за моя брат, специално за Альо. 100 години да живея, няма да ми стигнат с нея. Бил съм и с други даже, още докато ми беше. Каче Кирис, стъпвай като мис. Няма никой нейната походка. Каче Кирис, if you like this. Нама, нама, вас, за моята котка. О, мия, мия, канипа. Музиканти хапват, после ще свирят.